Американският писател Дан Браун представи новия си роман «Произход» на международния панаир на книгата във Франкфурт. Трилърът отново ни среща с професора по религиозна символика от Харвард Робърт Лангдън, който този път търси отговорите на два вечни въпроса за човечеството – откъде идваме и накъде отиваме. Смятам за важно, че нашите религии са много повече сходни, отколкото различни. Всички споделяме един и същ опит, независимо какво вероизповедание изповядваме. Гледаме небето и си казваме, каквото и да има там, то е по-голямо от мен. Тогава изпитваме чувство на божественост. Въпросът остава, ако нашите преживявания са едни и същи, защо религиите ни се различават? И отговорът, който се опитвам да дам в романа е: «Хей, нашите религии не са толкова различни. Разликите идват, когато се опитваме да използваме езика, да кодираме думи и послания, да опишем в бетонна архитектура опита и познанията, които са неописуеми и необятни». Символизъм, наука, религия, история и модерно изкуство се смесват в едно приключение, което оставя без дъх читателя. Действието в Произход се развива в Испания, в музея Гугенхайм в Билбао, Мадрид, Барселона и Севиля. Науката и религията парадоксално си взаимодействат в книгата, а професор Лангдън се впуска в рискована мисия за откриването на тайнствена парола. Произход е седмият роман на Дан Браун и ще се бори да достигне продажбите на Шифърът на Леонардо, Изгубения символ и Ад.